Здравейте на всички, аз съм Цветан Иванов и съм тук много набързо. Искам да споделя, че скоро заминаваме за Марокко, за едно от най-големите байкпекинг състезания за сезона, а именно Atlas Mountain Race. Отново байкпекинг състезания, отново всичко носим сами ние със себе си и освен тренировките, които правим навън, правим такива на хартия, правим такива на компютъра, като разучаваме трасета, къде, какво и как, но може би важната част, а именно екипировката. Затова искам да споделя набързо и много откровенно с вас за спалните чували, които избираме тази година, а именно спалните чували на Паяк, защото единствено те успяха да отговорят изцяло на изискванията и на нашите лични, такива на организаторите. И няколко пъти вече ги тествам навън. Нямам нещо, което да ме притеснява. Това ми носи допълнително спокойствие, носи ми допълнителна увереност и най-важното, носи ми компактност и лекота, което по-голямо удоволствие от това не мога. Затова следете ни, пишете ни коментари, давайте съвети и се надявам да ви вдъхновим отново. Така че до скоро и до нови срещи. Чао!